Здравейте, уважаеми зрители! Днес е събота, 6 март, първата събота от новия, третия месец на 2021 година и ние сме отново заедно в предаването за история, култура и геополитика «Време за Македония». Той е съвместна продукция на Македонския научен институт и на Национална телевизия «България 24». Аз съм Коста Филипов и ще бъда посредник, уважаеми зрители, между вашето любопитство днес и нашите гости в студиото. Започваме! Както знаете, в началото на нашето предаване имаме няколко минути отделени за водещия на предаването «Време за Македония». В него правим кратък полет над заглавията, които са свързани с отношенията между Република България и Република Северна Македония, както и в един по-широк балкански контекст. Да видим какво съм подбрал днес за вас, уважаеми зрители. Първо, президентът на Република Северна Македония Стево Пендаровски. Действията на Румен Радев са недопустими. Вижте какъв тон. Президентът на югозападната ни съседка Стево Пендаровски подчерта, че реакцията на държавния глава на Република България Румен Радев, който на среща с ръководителите на специалните служби призова за навременни мерки за адекватна защита на правата на сънародниците ни извън България, които са изложени на нападение само заради своето национално самосъзнание, противоречи на основния принцип в международната политика за ненамеса във вътрешните работи на друга държава. Извинявам се за дългото изречение, но го чета така, както беше поднесено от една от телеграфните агенции от София. Втората новина, второто заглавие. Правителството на премиера Зоран Заев оцеля при вот на недоверие. Коалиционното правителство на Зоран Заев оцеля при гласуване на вот на недоверие в парламента, внесен от опозиционната ВМРО ДПМН. Кабинетът получи доверието на 62 депутати, точно толкова, колкото го подкрепиха при неговото утвърждаване в събранието. Помните този случай, коментирали сме го в нашото студио. Премиерът Заев използва правото веднага да реагира на внесения вот и светкавично го подложи на гласуване, отнемайки по този начин възможността за дебат, за който дебат се надяваше много опозиционната партия ВМРО ДПМН. Трето заглавие. Любчо Георгиевски, бившият премиер на Република Македония и бивш лидер на ВМРО ДПМН, кани на публичен дебат учени и патриоти. Бившият македонски премиер Любчо Георгиевски предложи публичен дебат с всички учени, патриоти и доктори на историческите науки. Предложението му е по повод масираната и организирана кампания срещу него от страна на всички медии и политически формации през последните 48 часа. В събота, миналата събота, значи точно преди една седмица, Георгиевски предложи собствен план за изход от задънената улица на българо-македонските отношения. В предложението има 5 точки, ние ще ги разгледаме и ще имаме време в следващите предавания много по-подробно да се спрем на неговата идея, която общо взето е историческата действителност срещу съвременността. В тези рамки да се движи решаването на спора и подобряването на отношенията между Република Северна Македония и България. И последно заглавие. Ким Мехмети, Македония е под пълен контрол на Белград, а албанските политици са негови слуги. Не само македонските, но и албанските политици в Македония, Република Северна Македония, се държат като слуги на Белград и работят срещу българо-албанското сближаване. Това е заяви известният албански писател и публицист от Република Северна Македония Ким Мехмети за най-гледаната телевизия в Косово, телевизия Докадини. Толкова с полета над заглавията, уважаеми зрители. Сега да кажа няколко думи за нашите гости. Днес най-напред в студиото ще бъдат двама наши млади колеги. Ще започна в битността си на кавалер, на по-възрастен мъж, ако мога така да кажа. Първо в студиото ще бъдат двама колеги, както ви казах. Николета Войнова, магистър по право, току-що приключила с образованието си в юридическия факултет, председател на младежкия клуб Даме Груев при Македонския научен институт и член на Македонския научен институт. Заедно с нея в първата половина на предаването ще бъде един ваш стар познат, доктор Кирил Алексиев, директор на Регионалния исторически музей в Благоевград.
С двамата ще започнем разговора за Тодор Александров, чиято годишнина, 140 години от неговото рождение, отбелязвахме само преди два дни в четвъртък, на 4 март. Изобщо, уважаеми зрители, цялото ни предаване днес ще бъде посветено на Тодор Александров и на тази голяма годишнина. На тази годишнина ще бъде посветена и рубриката Памет, а във втората половина на предаването ще ни гостува също един стар ваш познайник, професор Михаил Неделчев, с когото ще говорим за една специфична връзка в живота на Тодор Александров, дружбата му, приятелството и другарството му с Пео Яворов. Предлагам да направим една пауза и да започнем нашия първи разговор. Така, както ви казах, двама гости в нашето предаване. Госпожица Николета Войнова, председател на на младежкия клуб Даме Груев при Македонския научен институт. Нали така? Да. Новоприет член на Македонския научен институт, да ви кажа няколко думи, уважаеми зрители. Тя е петата от новоприетите членове на Македонския научен институт. Останалите четирима в различни предавания, по различно време ние представихме отделно, но тя беше заета с тежките си държавни изпити като магистър по право. Нали така, госпожица Войнова? Да. Така? Така че ето сега ви я представям и казвам честито, добре сте дошли в семейството на Македонския научен институт. Заедно с нея е и доктор Кирил Алексиев, директор. Директор. Вече директор, нали така? Да. Можем да кажем не еврит, не някакви други представки. Титуляр, директор на Регионалния исторически музей в Благоевград, с който последната му проява беше да представим една чудесна изложба, посветена на Дамян Груев, който също през тази 21 година има годишнина. Нали така? Да, точно така. Добре, значи повода конкретния е, че в четвъртък, в деня от 140 годишнината от рождението на Даме Груев, в салоните на Македонския научен институт беше представена една изложба, посветена на Тодор Александров. Вие двамата сте част от екипа, който направи тази подготви, тази чудесна също изложба, 14 платна. Така да се каже, вашия колега, айде го кажем, като научен ръководител, ако мога да кажа, беше доцент Александър Гриминаров. Така че, но пък така решихме, че вие днес трябва да представим тази изложба от четвъртък. Затова, как да започнем? Кирчо, може би от тебе, а? Да кажа аз няколко думи, защото тази изложба е свързана най-вече с един наш идеен проект, който ние тримата замислихме още в края на миналата година. Т.е. да направим една поредица от изложби, които са свързани с големите имена в революционното движение в Македония и Одринско. Благодарение така на усилена работа, нашите зрители бяха свидетели всъщност през януари месец на представянето на изложбата за Дамян Груев. Тази, която е следващата изложба, която представихме в четвъртък, именно е идейно и всъщност и стилово подхожда на предишната такава изложба. Т.е. таблата са с еднакъв дизайн, като целта е да се опитаме във времето да направим една галерия от образи, които всъщност да прерасне в една мега изложба, която да даде възможността на широката общественост да се запознае по-подробно с тези големи личности, за които говорим. Дай Боже, до края на годината да успеем да реализираме третия етап от нашия проект, т.е. да предложим възможността по-широк кръг от воеводи да разгледаме в последваща изложба, а за до година вече си слагаме така идеята да се пробвам да направим изложба за друг голям воевода, военачалник Борис Дрангов, защото има годишнина. И той има годишнина, чудесно. Да. Магистър Войнова, мога ли така да се обръщам към вас или? Най-напред благодаря за възможността да участвам в предаването и да благодаря официално пред екрана на членовете на Македонския научен институт, които ми гласуваха доверие да съм част от него. Научния съвет на Македонския научен институт, те избират новите членове. Да. Да.
И да благодарим на доцент Гребенаров, за който споменахте, тъй като идеята не само за изложбата за Тодор Александров за 140 годишнята и за Даме Груев за 150 годишнята, а цялостната идея да представим, така да се каже, тази палитра от революционни дейци е негова. До края на годината имате ли някаква идея допълнително още нещо да се представи? Или, имаме идея да работим в връзка с представянето на воеводите от революционната организация, които Николета последно беше направила едно изчисление, че са над колко една огромна цифра беше, над 620 човека, но всъщност ние ще подберем една определена бройка хора, които да представим. Смисъл на базата на документалното наследство, на снимковото наследство, което притежаваме. Знаете ли по повод цифрата, за която споменахте преди малко, аз си спомням покойния Христофор Завела, имаше една идея да направи албум, просто антология или енциклопедия на всички воеводи, които са участвали в революционните борби на българите в Македония и беше ги изброил някъде 2742 или 724, нещо точно не мога да си спомня, но беше едно число, което впечатлява само по себе си колко много хора са минали през борбата, може би са оставили и костите си някъде там и така. В този ред на мисли искам да спомена книгата, да, която Борис Николов издава, която е с кратки енциклопедични данни за точно дейците на вътрешната Македоно-Одринска революционна точно организация, да, което е един къртовски труд и фактологическите данни, посочената библиография също не бива да бъде пренебрегвана. Която книга, доколкото имам впечатление, тя е библиографска рядкост, много трудно може да се намери, може би се нуждае от преиздаване, но... Точно така. Нали така? Сега, основни акценти в изложбата. 14 платна обхващат кой период от живота и делото на Тодор Александров? Николета? Изцяло обхващат биографията на Тодор Александров, но с доцент Гребенаров и с доктор Алексиев извършихме няколко месечна проучвателна дейност. Ето, вижте, тя започва да е показвана. Това са платна. Да, точно така. Това е началото, ако не се лъжа. И Тодор Александров има един много богат фонд от документи, богат фонд от снимки и ние избрахме по-неизвестни снимки и кореспонденция. Важното е писма до дейци, като особено внимание обърнахме на кореспонденцията между Тодор Александров и Пейо Яворов, но и към други дейци, към българския министър на войната Константин Томов след 1922 година имаме датирано писмо, както и неизвестни фотографии покрай трета бригада на 11-та пехотна македонска дивизия. Акцент, така да се кажем, поставихме и върху последния период от живота на Тодор, да, Александров, също и неговите последователи и какво делото му се пази днес, какво, как ние го оценяваме. Особено внимание в момента виждам таблото за неговата семейна среда, това, което не се обръща внимание. Дори на 4 март, когато беше точно на връх годишнината представяне на изложбата, да, гостуваха неговите внуци. Тодор Александров, син на Александър, синът на Тодор Александров, а също и неговата сестра Евелина. И с тях разговаряхме точно в тази насока, че някои съвсем неизвестни до момента дори за тях снимки и специално спомените на Кира Александрова, представихме част от тях в изложбата. Беше много голямо предизвикателство да направим тази изложба. Първо, защото... Доктор Алексиев, предизвикателство от коя гледна точка? Защото обикновено за такава личност, която е толкова богата, а както стана дума от Николета, с и богата, фактически и фактография, и фактография, да. Да. Беше проблемно от гледна точка на това, че той е личност вселена. Общо взето е нещо, което и е писано много за него, а и има и много неща, които не се знаят.
в същия момент трябва да се подбере правилния материал, който идеално да илюстрира неговия живот и дело, да, ако може оптимално да го обхванем в рамките на тези ограничени 14 табла. Искам да кажа, че не само семейство на Тодор Александров присъства, присъстваха и представители на българските родове от Македония. Говорим за хора, говорите, които... за откриването на изложбата в четвъртък, на 4 март. Да, и честно казано, беше, и това беше предизвикателство да говорим пред хора, които са наследници също на... Също са от големи родове. Миша Развигоров от Шапкареви, Райна Дрангова и така. Просто това са хора, пред които имаме огромен респект, защото и самите те, като точно наследници, така са стойностни хора. И действително предизвикателството беше много голямо от гледна точка на това да се опитаме максимално да представим нещата така фактологически вярно, в същия момент да са много лесно възприемчиви от страна на публиката. Ние сме го говорили с вас, че това е основната задача. Точно на една така изложба, да се даде един по-лесен образ, по-достъпен образ за широката публика, който да бъде мост между академичното проучване на съответната личност и разказа за нея и това, което ние представяме, за да го доближим до публиката максимално и Тодор Александров отново така да събуди спомена в хората. Аз случайно знам, че Тодор Александров е един от любимците, ако не и най-големият любимец на Николета Войнова. Но Николета, все пак в тази изложба има ли нещо, което, с което бихте се гордяли вие с доктор Алексиев, че за първи път се показва? Защото винаги така, когато се прави такова нещо, имаме там удар, направихме нещо, извадихме нещо, което досега не е показвано. Има ли нещо такова в тази изложба? Ами, по принцип, почти 2/3 от кореспонденцията. Специално има едно писмо на Тодор Александров до Пейо Яворов, което дори не е публикувано в книгата, която излезе с тяхната кореспонденция, а също и други писма и снимки покрай войните за национално освобождение и обединение 1920-1918 година, както и документи след последния, след военния период при възстановяването на вътрешната македонска революционна организация тогава, както и една популярна е връзката на Тодор Александров с генерал Александър Протогеров. Това, което е малко известно, е общите им фотографии, което ние открихме, но част от снимките, дори неизвестните, не успяхме да поместим в изложбата. Нищо, ще намерим начин да ги публикуваме някъде или в нашия бюлетин на Македонския научен институт, или в предаването да ги покажем отново. Защото сега аз си мисля, че Тодор Александров заслужава цялата година, 21-а, да бъде посветена на него. Сега, не разбира се, във всяко предаване време е за Македония, но примерно месечно веднъж може да търсим някакъв аспект, някаква различна гледна точка към живота и делото на това. Що се касае до Протогеров, те последната им снимка, нали, е там, дето убиват Тодор Александров, а Протогеров седи до там и не реагира. Нали? Така беше. 31 август 24 година, или имате друго становище? Доктор Алексиев? Ами, аз съм малко на по-различно мнение. Сега, разбира се, че има известен конфликт в самия край на отношенията помежду им, но не мисля, че са стигнали чак до там, че Протогеров да е замесен в убийството. Има моменти, в които човек блокира, да го кажем. И всъщност целият случай покрай тези тъмни събития всъщност е насочен не само толкова физическото ликвидиране на Тодор Александров, колкото и моралното унищожение на Протогеров. И то от страна на противниците, които всъщност тези, които убиват Тодор Александров, те унищожават морално и Протогеров, и той вече като се стига и до неговото и физическо отстраняване в края по-късно, на краищата. По-късно, да. Просто това е едно обезглавяване на организацията в един период, в който така левите, крайно левите сили се опитват да завладеят властта, а те трябва да минат и през двамата.
Да. Така че това е лично моето мнение. Сега други следователи може да са на, да стъпат на други позиции, да дадат друго обяснение. Но действително това е един изключително тъмен период, за който трябва да се говори. Разбира се, че трябва да се говори. Изобщо, както виждате, и нашето предаване Време за Македония има скромен принос в това отношение, но няма да престанем да търсим истината историческата, пък понякога била тя и болна за някой от нас и така. Някои от цитатите, които свързваме с Тодор Александров, има ли в изложбата, особено един онзи, зарязването на езика и главата? Спомняте ли си го? Сигурен съм, че го знаете. Ние си говорихме с господин Александров, внука на Тодор Александров. Да. Точно той спомена този цитат. Той всъщност последните години, когато стане дума именно за тази личност, този цитат е първия, който излиза. Проблема е в това, че нямаме доказателство къде точно е казано това нещо, а ние все пак имаме претенцията да казваме историческата истина. Разбира се. Щом нямаме документ, няма как да го посочим, защото може да е и плод на съответно на нечи и така... Да е измислено от някой друг и вкарано в неговите уста. Един пример веднага ще ви дам. Да? Например, ето така се изложи един именит учен в Република Северна Македония, който беше водещ на техния институт по национална история, който насякъде цитираше думите на Гоце Делчев, че той е нали, всеки, който се бори за, нали, за България, за Гърция, може да бъде добър грък, българин или сърби, но не и македонец. А това е цитат от книгата Илинден на Димитър Талев. А той го слага в устата на Гоце Делчев като исторически документ. Заради това е причината тази толкова известна фраза. Всъщност ние да се опитаме така да я мине в страни. Не, че не аз знаем, но в края на краищата ние трябва да се опираме на факти. Абсолютно. Във вас, доктор Алексим, говори професионалния историк, така да се каже, нали? Няма как. Николета? Но ние намерихме, така да се каже, известни, но и неизвестни писма с тази насока, особено около Балканските войни, в навечерието на Междусъюзническата война, за така наречената спорна зона. Тодор Александров, да споменем през този период, е на идеология. Пряко присъединяване на Македония към България. Няма спорна зона, има една безспорна зона. Българска Македония и в писмата му и с Пейо Яворов насякъде присъства думата българин, българско, България. Да, те се препотретват. Да. Сега, поне сме на края на нашето време, което, както винаги, страшно бързо минава, с по едно изречение. Какво е... Ще задам клишето въпрос. Какво е за вас Тодор Александров? Николета? Това е най-трудният въпрос, който може да ми се зададе. Специално защото аз имам твърде субективно отношение към него, но за мен това е Тодор Александров е този дец от революционното движение, който загива на 43 години, но почти четвърт век е в редиците на революционното дело. Това е човекът, който преживява романтичния период, преживява войните, крушението им, а след това и възстановява организацията от погромите и от пепелищата след Първата световна война. Той е олицетворение на борбата на македонските и тракийските българи. Да извада 25 години от възрастта, на която той загива. И какво получаваме? 17? На 17 годишна възраст идеологът на вътрешната организация Христо Матов след завършване на Скопското педагогическо училище го покръства в редиците на организацията и тогава му дава характеристика като един практик, един организационен ум и го изпраща в две години по-късно го изпраща в така да се каже най-тежкото поле село Виница след Винишката афера 1897 година. Благодаря, доктор Алексиев. Аз само с две думи. Последният рицар на Балканите. Така го определям. Той е човека, който твърдо застава зад идеологията си. Говорихме и по-рано с колегата Златков, с доцент Гребенаров, с колежката Войнова, че той е човекът, който е практик, приспособим,
умее да действа, но той е тактически приспособим. Неговата стратегическа цел е само една и единствена. Добруването на българския етнически елемент в Македония. И той остава до край верен на това. Може би заради това той своите принципи не изоставя до самия край и може би заради това го ликвидират. Затова аз го определям като последния рицар на Балканите. Мисля, че това е един достоен финал за нашия разговор. Много благодаря и на двамата. Госпожице магистър по право Николета Войнова, председател на младежкия клуб Даме Груев при Македонски научен институт и доктор Кирил Алексиев, уважаеми зрители, от директор на Регионалния исторически музей в Благоевград. Благодаря ви още веднъж. А сега редовната рубрика Памет, която днес ще бъде свързана пак с Тодор Александров, но под една друга форма, която надявам се да ви хареса. Смърт или свобода, и на знаме пише Аго смърт.